Смърт злобен инкорпорейтед! Леко, леко, ще я скъсаш. Помня кога е направена тази снимка. Беше най-щастливият ден в живота ми. Беше денят, в който реших да се снимам. Но не беше щастлив, докато не излязох от фотото. Тогава животът ми се промени завинаги. Имах чувството, че някой се крие зад пощенската кутия. Имах заклет враг. Седях си в футойла и умувах злини, но нямаше насреща ми кой да стои. Да, някой срещу мен, изпратен от самия рай. Някой, който враг да ми е до край. Мразя го, той мрази мен, за това страхотен сме тандем. Аз го търся, после той с него смело влизам в бой. И враг ще ми е до край. Забравих следващия куплет. Питър Пандата, какво правиш? Разглобяваш моя леденаторен лъч, докато пея за чувствата си? Ти си мъртъв за мен! Мъртъв си за мен!